на тъпица категория 68 кг, победа за Ирина Ринджачи Болгова. Следваща среща 97 кг. Ерисен Киеле Германия. Ури Киелис Мануан Котивуар. Maxime, winner is the blue wrestler Irina Ringaci, Moldova. Next, we start with the freestyle wrestling category up to 97 kilos. Repechage, Eric Sven Kiel, Germany, and Uri Felis Monoan, Cote d'Ivoire. На тъпихте започват репешажи, категория 97 кг, мъже свободен стил, Ерик Свен Киеле Германия, Ури, Елис Мануан Котивуар.